Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Код Хиот, здравната телевизия на България. Аз и моите колеги се стараем да бъдем максимално полезни и на вашия дом с съвети, примери, модели. Е, някои могат да са идеална долна граница, други да са идеален пример. Вие сте тези, които избирате. Ние ще продължаваме да се стараеме. Започвам с традиционния си монолог на шоуто Реалност но ще го прекъсна, защото трябва да се дава път на младите. Днешния ми прекрасен гост, гостенка, е толкова прекрасен, че още преди да се роди народния певец Аксел Роуз от Гънсен Роузес го е възпял в Sweet Child of Mine. Сеща ли се това народно парче? She got smile. Тя е има усмивка, която ми напомня за моето си детство. Когато я видях за първи път в залата, засичаме стрим в една зала, видях себе си. Това момиче прекрасно на 17 години, което веднага ви представям Катя Кацарова. Здравей! Рабите, приятно е. И ти благодаря, че прия поканата веднага. Е, ти си на 17, мое... нали? Да. Факт ли, че нямаме предварителен разговор? Абсолютно. Всичко е на момента. Ти тренираш с тежести. Именно. Силов трибой. Силов трибой. Да. Когато дигаш основно мъртва тяга, знаеш ли какво се чува? Какво говорим зад гърба ти? Какво? Вау! Това се чува. Катя ще ни разкаже за. Разбира се, първи въпрос. Първо ти охи изтисна краката, нали? И те поканих веднага да ми гостуваш. Mm -hmm. а, те попитах по каква методика тренираш, защото видята, които ми прати, и те ще имат покритие тук, а... веднага. Всички казаха, че си велика, че си феномен, но не са съгласни с чупките, които правиш. Да. А ти ми каза, че тренираш по руска школа, която ще ми разкажеш повече. Искам да говорим за младостта, любовта, предателството, приятелството. Още за какво мечта е един млад човек за бъдещи творчески планове? Това, което изпусна, каза, че ще учиш медицина и за това ще да, говорим. Именно. Искам за вашето да говорим. Добре. Така, но започваме с това, че ти само допреди позволи си Фейсбук да ти разгледам снимките, ти само до преди две години, ти си дете, ти си... Да, така Бил. е. От кога се запали тази страст по тези огромни тежести? Ако може тук да пуснем а, покритие, ти имаш рекорд 130 мъртва тяга. Да, това е максимален опит от преди два месеца. След а, края на няколко тренировъчни цикъла стигна до 130. Последователно тествах максимум няколко месеца. 120-125 и накрая плавно стигнах до 130, ама точно няколко дни преди да затворят залите, когато нямаше, трябваше да тренирам след това на студа на стадион Раковски, там само там имаше изкарани штанги. И сякаш се върнах обратно към залите, ми се струва много по-лесно, защото... Кога започна да ги поставяш тези рекорди? Ами, а, преди две години започнах да тренирам, защото имах проблеми с рамото то ми се вадеше просто вродено, ходя си по улицата и се вади. И трябваше да го закрепа по някакъв начин и почнах със съвсем обикновени натоварвания, лицеви опори, набирания, няколко месеца така и след това исках да А като детенце с спорт занимаваше ли си? Не, въобще само четях, най-вече четях а... Ис... исторически книги и там енциклопедии, но не бях спортно дете, даже другите деца се движеха много. Аз те виждам големи Папки, това е рисунки, чертежи, да. къде учиш? къде завършваш? в а, художествената гимназия сега ще завършвам. Специално с графика. Там от 8-ми клас уча, но така да е, страстта ми към това вече попремина. И, Чук от мой приятел се културист, бата Жора културиста, поздрави. А, подобни истории. Да. Съветската школа на штангисти дигат огромни тежести тонове след това рисуват, свират на цигулка. Да, някак се съчетават. Ами а... ти си съчетава по същия начин. И има, има го и това, да. Защото пък от мората след а, тежести преминава ли в четане при мен а, някои мои любими автори, като поне при мен настолната ми книга е към себе си на Марка Врели. И не ги си имам си чета. Пак имаш вау! И... Или Унамуно, някакви такива подобни философии. Добре, в вашата библиотека ли намери тази соц книга, руска, съветска, с техники, които ти прилагаш. Разкажи ми, най-после за нея вече те питам. Колко... Обещах в ефир да те питам. Да. Ами колкото е интересно, не тези методики съм ги намерила от интернет, защото в а, форуми, аз ще имам изключително много форуми, в един освен Reddit, в едни английски форуми, един а, американец, а, Робърт Фредерик, а, беше споделил а, шейко методиката, а Борис Иванович Шейко е може би най-легендарният руски тренер по силов трибой. Uh -huh. Та той е адаптирал а, класацията на Прилепин за интензитета на тренировка, който общо взето е таблица с а, относителен интензитет. Всички повторения над 50% се борят към общия тренировъчен интензитет. И има общо брой повторения, които са оптимални за, дадена, за дадената зона интензивност, като разбира се над 90% а, са най-малко, от 5 до 10. Като цяло най-голямата част от тренировъчния обем е с интензивност от 70, до... Внимание, извиняй, да. Да. 70 до 85% и по-рядко се минава над 90%, mm -hmm. което е в разрез с а, българската школа, която при Абаджиев има два пъти в седмицата тествана на, на Макс. Mm -hmm. И аз си спомням в ранните ми тренировъчни години, аз по-карах, по-русках и размера да кача, но после разбрах, че не ми върви толкова като силата. Но, нали, за размер сме чували, стига се до отказ, интензивност, докато не може да се изпълни повече от изпълнените повторения, абсолютно умора. Тази методология ми помогна да изграда основата си на мускули и на сила. Това става преди две години. Да, горе-долу до една година тренирах така години и нещо. И бях стигнала вече до около 100 кг тяга, бях може би да, горе-долу в същата тежест и 55 кг лежанка. Ама сега тъп... ти видях, че на лежанката дигаш повече. Да. Беше в голям застой лежанката, защото прекалено често правих макс. Общо взето почти всеки път се опитах някакъв макс да издокарам. И като открих тази методиката на Шейко, тя представлява общо взето огромен брой серии. Идете човек да може да увеличи способността си да изпълнява сериите без да стига до отказ. И така стига до адаптацията си на максималния обем серии. И за да стигне човек до това, трябва да тренира лежанката много често, а това земно се изключва с много висока интензивност. А поправи ме, ако греша, аз се засякохме три пъти в залата mm -hmm. и няма как виждам те как загряваш. И не, не ми се стори, че ти използваш неща от йогата, преди да дигаш тези огромни тежести. Винаги след тренировката нали правя йога. Това? йога... Кое? Ами това, което и... правеше елементи от йогата. Да, аз съм ходил правил... веднъж на йога при прекрасната Каролина Братанова Война едно. Поздрав. Супер. Ами аз правя йога винаги след тренировка, за да разтегна най-вече задно бедро, кръст. Занимавам се сериозно, но преди тренировка по-скоро разчитам на динамично загряване, да отпусна. Да. Горната част на гърба да по да тазобедрената става. Винаги клякам леко, за да отпусна. Да, де Катя, но се, съм сигурен, че две години ти постоянно чуваш и от професионалисти, и от а, обикновени, и не хора, че ще се увредиш, че това е много О, опасно. Да, разбира се. Аз пратих клиповете ти, които ще пускаме като покритие и ги пускаме. А, стойката ти е неправилна, направиш чупка. Но аз съм те виждал и да не правиш чупка, нали? Ами, то това, че за техниката това е много относителен въпрос на изпълнение, защото много, особено ако говорим за тяга, много от елитните спортисти, като Ламар Гант от 60-те години, може би все още не достигнат американски рекорд. Той дига на тежест само от 60 кг, дига а, почти пет пъти собствената си тежест, почти 300 кг. Знаеш килограма? кой ми е много любим на мен? Той почина културист. А културист кой? Франко Франко Колумбо. Той е велик. Да, той, например... Един от най-силовите културисти. О, да. Той обаче а, е, дигал, нали, не с чупка. Но Ламар Константин Константинов, с който лека му предвеше велик руски силов трибоец. Вин Санело, също е известен американски силов трибоец. Кажи ми, Ламарга. кой те съветва? Има ли професионалист... Не, никога не съм имал никакъв ментор. Аз просто винаги съм обичал да експериментирам и до голяма степен мисля, че дължа успеха ми в тези си на това, че винаги съм се съмнявала в, в а, догмите. Защото догмите често кога трябва да се прави тяга един път в седмицата, тежко. Но видях в много, и включително в методиката Шейко, че това първо, че не е оптимално и второ, просто реално повече те изтощава, отколкото аз често правя тяга три пъти в седмицата, тигла съм до шест пъти. Въпросът е, че се регулира интензитета пак казвам, не повече от 70-80%. Знаеш ли колко момчета и мъже комплексира, защото аз ги да как реагират. Аз всичките се възхищаваме, но те са нокаут. А, ами... Малко да, аз... Бъде, идват и така, те поздравят, както да. първишно дойдох, исках веднага да ти стисна ръката. Да, им, има го нали? и това, защото аз загрявам, нали? Първо, ясно загряваш на теж, почвам, да кажем, с 70 кг след като загрява. Докато стигна вече около 105 плюс, вече почват погледите, нали? Аз съм, аз съм усекнала просто защото аз нямам ден, който да тренирам с по-малко 90, 90 кг, защото това си просто 70%. на да ден на тези. Професионални спортиста, културиста, штангисти, мои близки приятели, пратих клипчета. Uh -huh. Всички казват категорично, че си феномен. Велика, но <пока> всички са загрижени за твоето здраве. Въпрос е един, който ти го зададох веднага, Катя, фитили колан. Никога фитили, никога колан, защото. Аз вярвам лично, че хвата е основата на силата на човека. Това вярване се споделя от много източни култури, от страшно не само в силовите Сегласна спортове, се, да. в бойните спортове. И освен това е подкрепено от феномена и радиация. т.е. когато а, мускулите на предмишците са максимално активирани, цялото тяло, а, всеки мускул от тялото, свързан с тях, се активира по-силно. И когато обхвата е силен, това е основата на цялостната сила на човека. Също така и когато не се ползва колан, човек трябва сам да създаде вътрешното напрежение между корема кръста, страничните мускули на корема, също а, между ребрените мускули. И когато човек може да го прави без колан, а, това му идва естествено и всеки път, когато дига голяма или малка тежест, той е много стабилен. И не разчита колана единствено само на собствената, собствената си поясна мускулатура. Това е също пак, цитирам Константин Константинов, този велик... Катя ти е, чува, но сами и аз ти казах и веднага в залата, че не просто напомняш, а виждам себе си. А просто го казвам като много важно парче пъзел тук, точно на 17 години правих същите неща. Но, си признавам от его, аз бях много слаб, много слаб. Аз съм ти прач... пратих ти вчера снимки да. ще... а, и също Ай. много бързо заякнах, но го направих от его да бъда възможно най-силния, все пак аз съм израсъл в най-прекрасния зелен град Тетевен до стадиона и съм се учил от като почвах школата на Баджия Вечна му памет, а топ спортисти от всички националности, държави и от малък съм израснал там. И започнах с огромни тежести, защото всички ние, почитателите на големите тежести, знаем, че при правилно микроразкъсване на мускулите, при правилно хранене, mm -hmm. нали, обяснявам го като за шестокласник, уважаеми зрители, за да разберете защо сме толкова луди хората, които ходим и се натоварваме в зали. Съвършвам, че това звучи като безумие. Да. Ние си плащаме, отиваме и се натоварваме с огромни тежести. Мъчим се, пънам се. Но го правим правилно, много сме чели, продължаваме да се учим. Съветвам се с топ специалисти, ще ти разкажа за моят случай само това да обясня, че сега има хора, които не чуват това, тия ненормалници. Да, Защо да. го правим? При всяка една тренировка е разрушаване на мускул. До някъде, да, на мускулната тъкан и след това. Това е целта да има микроразкъсване, когато mm -hmm. правиш правилно упражненията и при правилна храна, Имам. кюфтетата да дойдат и да запълнат това микроразкъсване, тогава кюфтето идва и вече имаш нарастване на мускулната маса, сила и издържливост. Абсолютно. Точно на 17 години стигнах до много големи тежести като тебе. Правя го без колан, за да. Ей, гове. Ами. Батковците да кажат, уау, Катя, права мъртва тяга без колан. 200. Така изпука гръбнака ми. Половин час съм се молил, сега на дявол не съм се молил, но повярвай ми, аз като тебе четях много подобна литература, бях изчел поповух, дори на кецал колата се молих, паранатата змия на колене, православните свети ги минах, Христос. Половин час някакво чудо, едва станах до ден днешен, карам всички мои близки да скачат да ми наместат. Нещо се случи, но явно съм бил на косъм. Казвам ти го, не искам да влизам в тона на всички, които но моля те, обещай, че ще бъдеш по-внимателна, както и да ти звуче. Абсолютно. То аз именно заради... Няма да спрат това... критиките. Да. И по това видео, и пред други, че ти не правиш. Но всички са мега впечатлени от това, което правиш. Това не е ли победа на, на духа над материята? И възможно е, защото аз изпълням първите пъти, които съм влизала в зала. Има, имаше даже някакви зали, от които съм ме изгонали, само защото съм слагала 50 кг нарежане, и на в зали е забранено, освен, че да не се тренира по потик, да не правиш и рамо. Защото осъждат залата, казвам ти. Точно. А ако нещо не дай си Боже ти се случи... Точно. Да. Кажи ми за вашите родители. Аз видях във Фейсбук, имаш прекрасни родители. А, Татко добре. ти, майка ти. Те не могат да спрат, но сега подкрепят ли те сега ме подкрепят, но им трябваше много време, за да разберат, а, че имам талант в това. Нормално е са загрижени, ти не просто имаш да. талант, си феномен. Така се оказа, благодаря за комплимента, но в първите години им беше изключително странно, как е за да добре сега, защо точно това спорт смисъл, защо точно това избра, имаш волейбол, имаш а, плуване, защо трябваше да избереш именно тази хамалщина? Но са, си опровержение, да че не се сплескваш, като да. си ти си с мерки на модел, на манекен. А, Кажи ми, ти ще кандидатстваш в спортна медицина, ми каза. Да, кружка на медицина и след това, след 6 години образование, мисля да специализирам в спортна медицина. Много ми е са интересни, интересни тези процеси, чисто и за тези неща, които съм чела за периферна нервна система, оптимизация на натоварването на нервната система, хормоналните много no, okay. Сега си готова no, да си, си, взимаш изпитите. А, благодаря да. ви. Ще трябва малко по химия Бре, да някакви амбиции с спорт да ходиш на стезания, хиробрека прави такива се има и професионални... Силов и... треба хода тази а, година. Ще хода на републиканското повдигане от Лег в Дупница и на републиканското а, без в Хасково, което е септември. Кога ще бъде? Ами в Дупница... А, републиканското само полежанка е а, 4 юни, а uh -huh. uh, Хасково 11-12 септември. Е, че, Ако имам има възможност, и... приятели, с Янсен Вандрещ Трудел и други приятели, защото ти си гледала предавания на Реалност, да, ми каза. Да. Той е един от уникалните гости на Реалност. Той занимава с тежести uh -huh. и му пратих клипче. Той зададе въпроса, ама защо е това? <laughs> ами, Също я... ме питаха и мене. Мен Аз ме ти ме признах пустоянно. три пъти. Аз го направих <laughs> и го правя от тего. Завърнах се преди 4 години в спорт, сега също дигам големи тежести. Повнимавам, че вече съм дъртанян. Е... Но ти ми кажи, защо го правиш? Тесно казано, въпреки, че почнах нали, с конкретна цел за здраворамото, за да ми се вади и всичко, аз се влюбих в самия процес, защото той има и научно обяснение. Отделят се ендорфини и хормона серотонин. Просто чувството да дигаш такива големи тежести е невероятно. Човек спада в една мантра, това е вид медитация, това е антистрес. За мен това е най-приятното усещане за деня. Аз знам, щом ще тренирам, аз вече имам поне някаква причина да бъда щастлива през деня. А Бири се съгласила наскоро в едно от интервютата ми по националните телевизии дадох сравнението, че тази реалност, много прилича на фитнес зала, ние като някакво съзнание, души или както ви се харесва, идваме доброволно тук на Земята, която е една огромна по-скоро психиатрия, да фитнес-зала, да, да, да. в която ние сме дошли да заздравим нашите си мускули. Да, да оптимизираме... Харесва ли ти смето. това сравнение? Да, аз мисля, че това е върховът степен на инвестиране в себе си, защото всеки трябва да инвестира в себе си, всеки трябва да оптимизира собственото си здраве, дори да няма спортни амбиции, множество, както знаем, и бизнесмени инвестират в тялото си, в здравето си. Искат да си харчат по-дълго парите. Да, искат да живеят по-дълго, да живеят по-оптимизиран начин на живот. И освен това, дигнат на тежести, учи на страшно много дисциплина. Особено ако човек не пропуска тренировки, и е изключително постоянен. Има ни, в които въобще не му се тренира, болите главата, болите лявата тазобедра, настала, но въпреки това отиваш и в крайна сметка, накрая си благодарен. Защото дори да си загрял само ти, в крайна сметка си постигнал нещо, надмогнал си собствената си апатия или нивост. Едно от моите приятелчета паци, на който пратих твои клипове, освен, че поредното лау, уау, вау каза, това е руски войн, дошъл <сък> в тялото на прекрасно момиче. Благодаря за сравнението. Воин. <сък> да, че са ме бъркали за рускиня на морето, така е. Имаш ли нещо руско? Не. Баща ми знае? обаче живее с uh, украинка, това с майка ми, но живее с украинка и по неволя, за да мога да общувам с нея. Аз научих и руски, защото постоянно говорехме при него на руски. И то си дойде естествено. Аз постоянно гледам и неща на руски, чета, руски А ти имаш и брат, че е, сестра? Имам две сестри един брат. Ние сме четири деца. Да. брат ми е на 27, а сестрите са ми е на... А майка ти? А, майка ми е на 50 години. <сък> да. <сък> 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 Идва ли с теб тренировка? Не. Тя, а не, татко ти Не, никога няма ги допусна и не съм ги допускала. Просто защото... Но сега са спокойни, виждат, че ти имаш да. резултати, здрава си. Именно, разбрах, че разбирам какво правя, защото... Може би и защото вървя срещу течението им беше странно, защото много културисти казват, нали, трябва да се тренира един път седмица за тежките движения, трябва винаги до отказ. Аз пък обаче как добре, защо трябва да тренирам до отказ? И защо не се опитам по-високочастотно да правя трите движения? Защото така се акумулира повече полезен тренировачен обем, без да се надхвърлят възможностите на централната и периферната нервна система да се възстанови. И си казах, добре, това, това може да се постигне, не само, само с регулиране интензитет и високочастотно трениране. И разбира се, там може да се изпадне в крайности, но човек пък може да циклира честотата. Аз съм правила и норвежките системи на диетмаровол, в които са вече съвсем висока честота. Шест пъти седмицата на всички движения, но тогава много тясно се регулира в Всеки ден трябва да се изчислява до 2,5% точно каква теже ще се ползва. Кажи полузва. ми за храната. Ами храната, в моя случай, Вторя. тя е чисто за поддържане на теглото. Аз лично не, не мога да кажа, че съм образец за диета, защото пия прясно мляко, ям а, хляб, зърнени продукти, което в нашия свят вече е като табу и се осъжда, защото трябва да се яде глутени мляко. Това е вредно. Проблема с глутена е само с така нареченото ГМО, въпреки. Абсолютно. Че, платени, неплатени, титуловани учени казват, няма проблем. Само, че организъм ми се чуди това. Това какво е? О, нищо, нищо. Нормално какво е не това, ядем? което му е сложено? Точно. На нещо растително му е сложено нещо животинско, людно, секомо. Да. И се трупа като плакано, да не влизаме в такива. Така. Ти ще навлезеш в тези дебри. Ти не само, че изглеждаш, не само, че. Ти си гениала. Това не са комплименти. А, и се радвам, че ти ще навлезеш много дълбоко в дебрите на конвенционалната медицина. Кажи ми доколко важна е музиката, защото тя е много важна за мен още от първи момент във влизането ми в залата с тежести. Ти виждаш, аз в залата веднага отивам, спирам, не понасям хаос. Моя ще ми пуска 90-тарски хип-хоп и така. За тебе важна ли е музиката? И а, като млад човек? Изключително важна е, защото тя допринася именно за а, възприемането на света по различен начин, в различен момент. Точно като тренирам, аз лично мога тренирам на всичко, защото пак казвам, изпаднала съм в мантра и не обръщам особено внимание на музиката в този момент. Но всички останали моменти винаги трябва да има някаква удохотворяваща А това, което налогика. в момента е мейнстрим, което се бълва от всички музикални канали, <laughs> ти като млад човек ми кажи, харесваш ли го? Не, аз също най-много харесвам авангардната музика от 70-те. Може би най-любимия е музиканта Франк Запа. Гениарен. Изключителен фен съм му. Знаеш ли едни от най-популярните му? То от него е песен извадено. Сега популярно да го че е натрупал сняг. Не, аз е, ще жълтия сняг, бе. Апостроф. Всичките му известни войни съм слушал. А той ли беше, който издаде тя, плоча, нещо от рода на Enjoy the Silence? Празна плоча, просто тишина. Знаеш ли го това? Това беше, а, той има кавър на Джон Кейдж. 433 3 стримиш, че си парчето. Той го изпълнява и на живота. Просто сега ще изпълня 4.33 и сяда на гледа тъпо и, и това е. Аз обичам странните неща. Рока аз... Джия съм. Той ми е един от любимците, Велик. но най-любимата ми песен е негов кавър на Стълбица към небето. Гениално го прави. Да. Кажи ми за приятелството. Ами, приятелството, според мен, трябва да е отбрано. Трябва човек да а, споделя интересите си с а, своя събеседник. Винаги да е готов да му помогне. И в крайна сметка, обаче, да има взаимно разбирателство по такава форма, че никой не осъжда интересите на другия. Хем да имаме общи възгледи, но дори човека срещу мен да се занимава с нещо полярно на мен, нито аз не да ме осъжда. Знаеш кое е най-гадно на предателството? Казвам ти го не като батко, а като дедо вече. Най-гадното на предателството е, че винаги идва от приятели. Да, това също го Но има. Пък това е част от живота, продължаваме напред. Сменяме, да, и на мен ми се е случвало просто или някакъв приятел просто. Бързо се ли прощаваш? Ами, не. Аз също. Не, не, не забравям. Прощавам. Но просто те взимам от единия кръг и те слагам във възможност. И, в... и паднеш ли? Край. Не съм точно злопаметна, но в крайна сметка, както казват хайдутите, <сък> помнете, не мъстете, но помнете. <сък> Какво че в момента? Ами. Ти каза, че имаш настолни книги, на които ти да. е в момента стараш. В момента аз много обичам историческа литература. Ако имаше как нещо да работя с история, това ще да уча. Но в момента точно чета златната клонка на Фрейзър, която изследва происхода на религиите и тяхното развитие. Тя била много скандална книга 19 век в Англия, защото е първата книга, която. Посочва езическите корени на християнските ритуали. Да, има доста неща, които. Изключителна книга с изключителни сравнения. Препоръчвам на всеки го. Значи, Фун... Целта е наистина да натрупаш едно количествено. Това го имаше в училище, ни го набиваха твоите години, като бях. Той мисля, че част от диалектиката, количественото натрупване води до качествени изменения. Че само да направя телепатична връзка с Янсен Вандра Штрудел. Карл... Прав ли съм? Карол Маркс. Чули как дойде по канала? Да, да. Количественото натрупване води до качествени изменения. Вървиме, не само вървиме, вече сме на края на нашия разговор. Ще се радвам да бъдеш гост, ако това шоу продължи в тази прекрасна е, телевизия. Са, са. Ние с тебе ще се движим и ще си тренираме. Uh. А, както започнах шоуто с Народния певец Аксел Рос, uh. това беше моята музика за трениране. Ролинг Stones. Дил също върви. А, Рони Джеймс Дио, приятели. Да, голямо, голямо. А знаеш, че оттам най-вече от Дио идва този знак. Да. Знаеш какво означава? Знака на дявола или Да, това е символа на дявола, но много пъти съм го виждал от Дио, както и Майкъл Джексън прави така на езика на глухонемите. Това означава I love you. Нали, ето виждаш лъто. Така че този знак е I love you. Да. Дуалистичен знак. Тъпя. Но по-скоро в песите на металистите са пе за победата на доброто. на Тези демони е толкова се възхваляват този знак. Да. А, знаеш ли какво е това? Какво е това? Това е индийски пръсте на настроенията. Виж сега е зелен. И ако си го сложиш, сложи си го. Ще си промени цвета. Има вътре течни кристали. А, ага, то усеща какво чувства човек в момента. Катя, ако до 30 и няколко 40, не си намериш. Съпрук, аз ще изчакам. Ей! Така че вече взех пръстена. Катя, харесваш ли твоето поколение? Ми, ако трябва да призная, не, защото е много апатично в някои отношения. Всичко гледа по други модели, които вече са установени. И като цяло меше човек трябва да върви също течението и винаги, винаги да се съмнява. Във всяко. Свое действие трябва да, да се пита защо го прави и какво е неговото истинско същност. Радвам се, че ти се съгласи за сравнението ми, че тази реалност представлява един фитнес, за който сме дошли да ставаме по-силни. Да, именно. Казвам ти, като човек, който съм си позволявал да съда сега правя всичко възможно, да не съда хората, доколкото мога да видя възможно най-положителното, да ги прегърна, да ги. Ако не разбират от дума, разбира се, ще има и шамари с на бушоно, но Треб. това е само в най-крайен случай. Но аз виждам много хубави представители в твоето поколение и не е празна О, такава обнадъжденост. Ти си от хората, които знам със сигурност, че това поколение ще се развие, ще го бъде. Добре. И издай ми нещо. Когато Започнахме да си говорим. Един от въпросите, който исках да ти задам е пишеш ли стихове? Ами не, но много често пиша разсъждения за деня, за моментни мисли, т.е. че по-скоро Можеш като ли като за финал на, на, на шоуто в момента без няма, както ти дойде като една моментна мисъл може яфоризъм да направиш, като Млад човек към другите млади хора. Какво, искам, какво искаш да им кажеш рамките на минута, минута и половина? Но доколкото се можем, без да ги осъждаме, по-скоро в психологията се казва да направиш, да им създадеш авторитет, на който да откликнат. Да. Едно е да им кажеш, вие за нищо не ставате. Какви сте вие вече? Твърда не. Левски и Ботев се срамуват от вас. А съвсем друго е да кажеш, Левски и Ботев ще бъдат горди с вас, ако вие. Нещо в този стил. Добре, ами. Завършваме с твоите последни разсъждения. Бих казала просто съмнявайте, се осмислите и бъдете благодарни на собствената си воля и усилия. Това бих казала. Защото когато човек е благодарен на собствените си действия и, и вярва в тях, той може да осъзнае реалната им стойност и да се постави с всичко останало. Това е повече от чудесен. Благодаря. Финал. Много ти благодаря, че беше нас гост. И на вас гост. беше много приятно. Ще си тренираме с теб. Естествено. Уважаеми зрители, бъдете здрави.